Как си обяснявате враждебното отношение на някои евродепутати към българските аргументи относно Република Северна Македония и генезиса на проблемите между двете държави, но същият гледач беше задал и въпроса за това дали вече ни чуват по-добре. Тоест, можем ли да кажем, че тези посочени лица, Пицула, Файон, Белка, Шидер, Стрик, и те вече чуват и по-добре разбират? Да, явно вашият гледач знае и познава добре, въпреки че Таня Файон вече е външен министър на Словения, не е член на Европейския парламент. Но наистина така, това, което говорих преди малко, как успешно, разбира се, финансово подплатено с кампания, успешно македонската държава успява да представи себе си като жертва на гърците и сега на българите и колко дълго чакат и не може повече да се чака. Това е срещу геополитическите интереси на Европейския съюз, особено сега свързани с войната в Украйна, агресията на Русия. Всичките тези елементи взети заедно, наистина имаме колеги, които искрено желаят европейското членство на всички страни от Западните Балкани. И аз и ние всички сме такива. Ние искаме искрено всички западно-балкански страни, както се наричат, или всички държави да бъдат част от Европейския съюз, колкото се може по-бързо, защото това е в нас общ европейски интерес. Но това не може да стане как да кажа, пробити държави, където вътре в нашето европейско семейство да влезнат такива тежки противоречия и тежки проблеми. Тези проблеми трябва да бъдат решени предварително. Когато някой приемеш, поканиш в твоето семейство, в твоят апартамент, ти не можеш вътре вече да поканиш някой, с който да сте изключително скарани. Младите поколения да се мразят, да учат по учебни програми, които категорично се разминават с обективните исторически факти и оттам да идва омраза към част от своите съграждани. Това се опитвам да обясня и на всички тези хора, които са изброени от вашият зрител. Даже миналата седмица с някои от тях, не бих искал сега имена да казвам, но с някои от тях съм водил дълги разговори. И те са изразили очудване, да върна с другия въпрос, дали има очудване от позицията на македонската държава.